Напоследък у нас много референдуми, а това поставя, разбира се, и много въпроси. На някои от тях се надявам да получим отговорите сега от политолога Стойчо Стойчев. Той е и от лабораторията за изборни системи и технологии. Една съвсем наскоро основана лаборатория, която работи точно по тези въпроси. Добро утро, добре дошъл. Добро утро. Така, нека да започнем по този начин. Ще се окажат ли референдумите, всъщност и референдумите у нас, някакси така леко криво разбрана цивилизация? Ами, допреди да се случат трите референдума у нас, но най-вече допреди да се случи британския референдум за излизане от Европейския съюз, по-скоро и в научната общност и така в широката общественост се говореше позитивно за тази форма на управление. Референдумите се смятаха като носител на повече демократична легитимност в политическия процес, който да компенсира умората на гражданите от партийността, от политиците, от политическите елити и в крайна сметка да направи демократичното управление не само по-легитимно, но и по-атрактивно за участие от страна на широк кръг граждани. В резултат обаче на последните референдуми, най-вече след Брекзит, много от тези защитници на пряката демокрация преосмислиха позициите си и започнаха да говорят, че референдумите трябва да се употребяват внимателно, по въпроси, които не изискват специализирана компетентност и така нататък. И в крайна сметка, истината сигурно някъде по средата, защото светът не е само бяло и черно, всичко е нюанси на някакви преливания между тези два цвята, така че референдумите могат да бъдат и добро средство за управление, могат да бъдат и опасни. Конкретно в българския контекст, от три референдума на национално ниво, първият го изключваме, защото той беше свързан с АЕЦ Козлодуй, но останалите два бяха фокусирани изцяло върху промените в изборното законодателство, начина по който се избират народните представители. Първият беше иницииран от президента Росен Плевнелиев и ако си спомните тогава, той предложи три въпроса. Въвеждане на електронно гласуване по интернет, мажоритарен елемент при избора на народните представители и въвеждане на задължителното гласуване. В крайна сметка парламентът му уряза въпросите, пусна само този за електронното гласуване. А пък същевременно след това инициативния комитет на Слави Трифонов внесе референдум с по същество същия въпрос и плюс още няколко, един от които беше този за мажоритарна система. Тогава пък парламента с по принцип същото мнозинство от ГЕРБ този път и реформаторския блок плюс Патриотичния фронт, гласуваха и пуснаха този референдум в този му вид. Само че крайният резултат и в този случай е горе-долу един и същ. Ами не е така. Между другото, много любопитно беше поведението на ЦИК при двата референдума. При първият референдум, иницииран от президента Плевнелиев, спомняте се, че имаше голям скандал, защото секционните комисии бяха инструктирани да не дават бюлетината за референдума. И в повече случаи те питаха гласоподавателите, бе, искате ли тук да гласувате в референдума. Това подкопа участието в референдум. И тогава голяма част отново пак от неправителствените организации, от академичните среди, критикуваха с право Централната избирателна комисия. Аз си спомням на мои много уважавани колеги изявления за недопустимо вмешателство. Същевременно на следващия референдум през 2016 година пък имахме обратното явление. ЦИК този път да си компенсира грешката от 2015-та, беше инструктирала членовете на секционните комисии да дават на хората бюлетините за референдума. Все едно участието в него е задължително. Знаете по принцип, че беше въведено задължително гласуване, но то се отнася само за избори. И тук отново се появиха критики, че ЦИК пък този път изкуствено много е вдигнало участието в референдума, иницииран от Слави Трифонов. Дали става въпрос за нещо умишлено или просто за чиста така некомпетентност от страна на изборната администрация, аз не мога да кажа на този етап. Но резултатът е факт. И двата референдума, и този на президента Плевнелиев, и този на Слави Трифонов, произведоха незадължително от правна гледна точка резултат, но политически легитимен резултат. Защото за тях застанаха голяма група граждани, които изразяват чрез участието си в този референдум желанието изборната система да се промени в една или друга посока. Ето важният въпрос е какво от това? Какво от това? В първият случай с референдума на президента Плевнелиев,
имахме позитивно развитие, защото парламентът все пак дискутира въпроса и се взе решение да се въведе дистанционно електронно гласуване по интернет на етапи от начало за гражданите в чужбина. Разбира се, за тях той има най-голям смисъл. Защото в момента режима на гласуване е абсолютно безумен, с тези опашки, списъци, пътувания от няколко хиляди километра. Електронното гласуване в този случай би могло да свърши работа. Във втория случай отново ГЕРБ се ангажираха, внесеха законопроект, видяхте в най-новия парламент, за въвеждането на мажоритарна изборна система в два тура, така, която беше предложена. Сега добра или лоша, предложена, гласувана от организаторите на референдума, но това нещо не мина в парламент. Видяхте кои са единствените защитници на тая позиция. По-малките опозиционните партии някакси успяха да се обединят и да саботират приемането на парламента, разбира се, ако на закона. Разбира се, ако приемем, че автентично ГЕРБ са желали да направят тази. Имаше много коментари в тази посока, защо ли не е там. Да, дали е лицемерие, дали е някакъв вид ход, популистки, не популистки. В крайна сметка ходовете бяха направени, резултатите са ясни. Въпросът обаче дали ние сме готови за референдумите, защото много анализатори определят това като един своеобразен жест, може би не съвсем точната дума, от страна на партии, на политици да предоставят част от властта си в един момент. Та готови ли са да го направят и да направим веднага и със съпоставката с местните референдуми? Е, тук в две поредни седмици гласуват и в Трън, вчера и в Стара Загора. Там пак имаше разлики, но като че ли местните референдуми произвеждат малко повече глас народен? Сега, аз съм далеч от мисълта, че референдума не е приложим в България, просто защото политическата ни култура е недоразвита. Политическата ни култура е така, каквато е. Ясно е, че българската демокрация си има кусури, но това означава, че в такъв случай ние изборите може да успорим, защото след като граждани са некомпетентни да се изказват по въпроси, свързани с управлението, те не биха били компетентни да преценят кой от кандидатите за публични длъжности би трябвало да подкрепят. По тая гледна точка, нали, може да кажем, че и изборите са нелегитимни и направо да въведем някаква власт, която не е изборна, ами не знам там, може да е монархическа, може да е някаква друга форма. Така че определено референдумите имат смисъл. Разбира се, всеки е свободен да инициира подписка за въпроси, които са важни за него. И след като тая подписка събере необходимия брой гласове, които никак не са малко, и се организира референдум, че и в него и се участва, това означава, че въпросът нито е глупав, нито е твърде сложен, нито нещо друго. Просто това е реалността. Въпросът обаче е дали пък не е подвеждащ от едната страна, защото ето, примерно, ако се върнем към референдума за Трън, съвсем така на повърхността ще цитирам, против ли сте община Трън чрез общинския съвет да решава и така нататък. Тук се визира дали са против общинския съвет да решава, обаче пък някой друг орган от страната може да взема решение. Нали? Могат да се търсят различни тълкования. Освен това се и оспорва неговата законност, частен интерес се атакува в случая. Така е, но вижте, формулировката на въпросите несъмнено е много важна. Неясните формулировки сигурно заблуждават хората. Но по тази логика ние можем да кажем, че и народните представители са некомпетентни, защото те произвеждат закони, които, ако видите съдебната практика по съдилища по отделните закони, ще видите абсолютно разнопосочна съдебна практика. Едните тълкуват един текст по един начин, другите тълкуват по друг. Какво очаквате от българските граждани да тълкуват един въпрос, зададен по референдума? Естествено, че те ще го тълкуват повратно и всеки през призмата на личния си опит, на социалния си бекграунд, на нещата, с които се занимава. Така че този аргумент също е невалиден. Нали? Да кажем, че гражданите са глупави и некомпетентни, а пък политиците са много умни и компетентни, те трябва да решават въпросите при положение, че знаем какво е качеството на законодателство, знаем какво е качеството на административния процес. Ако се абстрахираме от корупцията, да кажем, и да кажем, че политиците не са корумпирани и наистина работят в полза на обществото, работата им не е компетентна. Тя не е задоволителна за голяма част от хората. Добре, понеже имате и друг ангажимент, имаме оговорка с вас. Едно изречение последно в заключение буквално по отношение на референдумите. Какво трябва да се направи?
Трябва ли да се прилагат? Трябва ли да има промяна по отношение на законодателството спрямо тях? В момента законодателството мисля, че е добре балансирано. Нито е твърде лесно да се произвеждат референдуми, нито е твърде трудно. Прага на валидност е малко височък, с това изискване да са участвали поне толкова колкото на парламентарни избори, което трудно се достига и това беше умишлено въведено, подкрепено от ДПС като част от сделката за съдебната реформа в предишното народно събрание с ГЕРБ. Но да кажем, че хайде, той е праг, също е разумен. В крайна сметка, един референдум не е задължително и винаги да произведе задължителен резултат. Той просто задава политическа визия, с която парламента след това би трябвало да се съобрази, между другото, след като е пуснал този референдум, след като го организирал, след като го е насрочил, той се е провел, произвел се някакъв резултат. След това парламента сключи, ще каже, ми хубаво, ние ви питахме, ама вие гласувахте за, обаче ние няма да ги приеме тия неща. Това означава, че те просто си играят на референдуми по този начин. Нали? Харчат едни пари за организиране на някакъв плебисцит, от който така или иначе предварително си знаят, че каквото и да излезе от него, дали ще се подкрепи въпроса или не, те ще си гласуват така, както са си решили предварително. Сега това не е почтено. Нали? Ако искаш да спреш един референдум, кажи, няма да се проведе референдума, няма да се гласува по тия въпроси, ние сме Народното събрание, ние сме легитимни органи на управление в държавата и го блокираме този референдум. Биха могли да го кажат по този начин. Ама да го пуснат, да се гласува за него, след това да кажат, ами да, ама ние няма да се образим, вече е нелепо. Много ви благодаря за това поредно ваше участие. Сега, Християна Стефанова, тя отразяваше всичко по-важно от последният местен референдум в Стара Загора и сега ви предлагаме разширен репортаж в тази посока. Референдумът за съдбата на парка Бедечка в Стара Загора няма да е валиден заради ниската избирателна активност. Към 17 часа бяха гласували по-малко от 17 000 старозагорци от необходимия минимум от 60 000. Най-висока беше активността в секциите най-близо до Бедечка, а най-ниска по селата. Те трябваше да решат дали да запазят зелените площи в единственото място, през което минава реката, или вместо парк да бъде изграден квартал. Гражданите излезли до урните са категорични, че въпросът на допитването е важен за града. Ами, смятаме, че сме активни граждани на Стара Загора, живееме в този град и просто трябва да сме съпричастни към абсолютно всички проблеми на града, според мен. И това е валидно за всички граждани, разбира се, особено за младото поколение, което се надяваме, че ще е бъдещето на града. Важно ли е да гласуват всички старозагорци днес? Ами, то не само старозагорци. По принцип, когато има референдуми в България, е редно всички да гласуват, ако искат да им се зачита мнението. В противен случай да ни казват политиците това онова, да си кажат гласа. А пък ти вече дали се слушат или не, това е друга тема. Парк Бедечка трябва да бъде оставен в това състояние, което сме родени, т.е. да не се застроява, защото е хубав и мисля, че е така е редно. Важно ли всички старозагорци да излязат днес и да упражнят своето право на глас? Ами да, за мен е важно, защото е важно да запазим парк. И да бъде повече поддържан, в смисъл да се поддържа. Ако все пак бъде решено паркът да не остане в сегашното си състояние, какво очаквате вие да се случи? Нови протести или? Ами предполагам, че хората ще излязат на протест. Своят глас даде и кметът Живко Тодоров, който се обяви за запазване на зеления облик на Стара Загора. Гласувах на първо място да се чува повече мнението на хората, защото смятам, че референдума е най-висшата форма на демокрацията. И в България е крайно време да с референдуми да се решават все повече въпроси. Аз лично гласувах за това Стара Загора да продължи да бъде зелена, защото мисля, че това е и амплуато на нашия град. Така че призовавам повече хора да излязат и дадат също своя вод. Активисти от организацията Запазете Бъдечка също са на мнение, че съхраняването на природата е по-важно от имотите. Това, което старозагорци отвоюваха с града си като най-зелен град, получихме вече не една награда в тази връзка, просто трябва да го защитим. И ако собствениците няма защо да се притесняват от това, че всички документи са им законни, не би следвало да се притесняват от това, че ще бъдат ощетени. Собственици на имоти в местността обаче не приемат възможността да им бъдат изплатени обезщетения. Те са категорични, че общият устройствен план не предвижда унищожаване на зелените площи. Напротив, той е еднакво добър и за двете страни в конфликта. Склонни ли сте да се съгласите на обезщетението, което ви предлага кмета, ако все пак бъде... Специално аз не съм склонна на тия обезщетения, искам си земята. Много хора не са запознати с действащия ПУП, който е в момента. Това са много
зелена, остават 100 декара гори. Спорът за Бедечка започна през 2012 година, когато с общия устройствен план се даде зелена светлина на строителството в местността. Екоактивисти излязоха на протест срещу това решение, а върху проектите на собствениците за изграждане на имоти беше наложен мораториум. Така, в изминалите минути фокусът ни беше върху референдумите и показахме ви картината от вчерашният в Стара Загора, където бе Християна Стефанова. Тя събра и тази информация, която ви припомнихме за пореден път. В крайна сметка гласувалите там са твърде нисък процент по броя на население. Трябваше да гласуват около 60 000 души, за да имаше някакви последствия този референдум. Обаче картината въобще не е такава. Доста по-малко са гласувалите, така че сега топката отново е в полето на местните власти. Ще трябва да преценяват какво точно да правят с Бедечка. Видяхте и позицията на собствениците. Те си имат своите очевидно интереси. Така че по отношение на референдумите въпросът е много щихотлив. Това коментирахме и с политологът преди малко тук в студиото ни Стойчо Стойчев. Леко поглеждаме и напред, продължаваме към политически теми, но в европейски план и Брекзит. Малко по-късно, след минути, след 8, тук в студиото ще бъде Юлиана Николова от портал Европа и ще говорим за Брекзит. Днес стартират преговорите.